към Педриньо от тимове от Близкия изток, така че може би ще стане поредния отбор, който ще поредния футболист на тима, който ще напусне през лятото. Сега Бърнард Екпетей намира гредата, напазената от Петър Малинов, врата за втори път в днешния двубой. След добър удар от границата на наказателното поле,